екзост му е. О, тук е нормалът. Не. То срещу това не мога да се игра, ако те имате се ретарди. Това е гигант скилт. Ние не мога да спечелиме играта. Джангл гъп. Купи ли си новия скин, бе? Естествено. Ма не съм изгранил още паса. Тя като проститутка на престив скина. Тя котка! Аха, да, искаш ли да видим сплашарта, а? На котката ли? На котката, точно. Алекс, имаш проблеми, брат. Не, те имат проблеми. Имаш проблеми, брат. Нямам, бе. Е, сега ще покажа. Ето и го сплашарта, как ще е като проститутка, човек? Просто е котка. А, грешния сплаш арт гледаш. Не бе. Другия. Да бе, на престижа гледам. Просто е котка, ти нормално. Да. Бра. Може и да не съм добре вече. Бра, въобще не си добре, ти лут ли си? Може. Охо, вади зерито. Зорница. Вади зорница. Вади. Зорница обаче е проститутка. Е, да, много ясно. При това зуанска проститутка. Или заун ли беше, заунска проститутка. А е там откъдето е Джакс, а там откъдето е Синчет. Тия са 21! Кои бе? Вейна и... Малкият п***с. Сън са някакви абсолютни смешници. Аз до сега бих чаленджер ти за някакви такива се притесняш. Епа че. Фото е такова е. 95% win rate. Ще трябва да ги разсипем. И само на Римът имат хил и кленс. Тоест много се бием с тях. Ама не знам колко се биеме преди 6, да. А, бием се. Имаме бариера пред тях, имаме екзост и игнайт. А тя има през да е так, тя прави повече ден, ще не. Ти имаш плейтинг, нали? Не. Как ще игра с плейтинг? Аз да не съм наркоман, бе. Абе, имаш юми, винаги взимаш това, бе. Винаги взимаш шилд баш и бомб плейтинг. Ей, ми нямам нито шилд баш, нито бомб плейтинг. Хайде, дърпай. Африка Warning, любимото ми. Това е много тъшак, защото ме дисмаунтва. Така ли? Да. А т.е. дисмаунтваме и 8 секунди не мога да ремаунтна. А, това скин не е много як, между другото. Ага. Така. Това тоа ще ме чака в храста да ми набие PTA Pro. И ще умре. И... Ей, шилд на го за Movement Speed да ми дожне, това ще гледам. Хюмненце. Това означава, че е на щит, много хода трейдвам. Още един щит, добре. Той ще остане без мана скоро с това темпо. Е! Теба, статеното милиона. Милиона ми бодиблок на кюта. Какво имат? Казикс. Да. Който хард каунтърваме. Защото никога не си айсо. Само... Гелове в този регион има. Ти хилче. Степни малко по-напред. И пак лейва бе човек, ай, мамо ви ебам. Опа и то. Добре, сега знам, че нема балон, мога сега за да го физфайтна. Виждам как седат. Аз не видях то откъде е почнало. Що не мога да маунтна? Давай я, бейтната е. Шилдвам те. Аз имам бариера. Това мога да смуча. Ехе. Ама, изтанквах целия демидж, какво ще кажеш? Най-големия си. Най-големия юми плеер в... Свете. Поне в Лозенец. Ама аз съм в селя ми вече, Алекс. Не съм в Лозенец. А, поне в твоето село със сигурност. Най-доброто юми огдена, потвърдено. Ама, оф.
Не, преване лейва, трябваше да бакнем веднага. Да псувам искам принципно. Как, какво? Човек, ти да ме не, псуваш, не, аз не, лейва не мога не, да го крашна. Не, не, бе, не, бе. Принципно да си напсувам. Тебе не искам да те псувам, все още. Казал си. За сега. Качи се на таксито. Не, бе, не. Аз ще се фана в движение. Тия няма да мога да ги оцеля никога. Трябва да лас хитна миниан с Q. Чак, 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 чак. Аз. Добре, глей са. Джебейтвам го. Дева. А, лошо става. Дам, то герой с скрипт на себе, само да кажа. Така ли? Спирай машинката. Не, не съм пробвал, ама... Айо е СДЖ. Аз не съм програмист, спокоен. Човек, не мога да оцеля кют и вот ли си. Трябва тук да върна. Къде искаш да върнеш? Долния хръст. Не, не разбрах. А, извиня. Ай, мистък минял ногън да ме гори. Бата, едно кю не съм оцелил по тия. Ето техния лейн... е малко афка лейн, то няма много екшен. Ей, ти му майката. Имам игнайт. Джунго. Оп, той е тук, да, да. Нямам щит. Еее, това как ме хитна, бе, човек. Ще го плашваме, ме. Оф. Та футболна топка беше много по-дълга, отколкото е принципно. Не, не. Така беше. Искам да взема два миниена. Не знам за какво си лейснах барерата. Трябваше да флашна по-рано, щеше ме много хвост стейт, ама... То продължава. Нагъл, стигаме. Това може ли да спре да ми е фен, ако обича? Ти ли? А ти циганина. Аз ще чези от ботлайн, бе. Не, мана, си вържа обувките. Да, може би сега двете го губим, защото съм прасе. Най-накрая да го сега. Това беше... Ей, трябва да ти пратя едно клипче. Дето ги побъркваш ли? Не, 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 цяло едно UQ, дето няма да повярваш. Ама беше злонамерено и преднамерено. Ох, на... ти имаш ли съм? Не, имаш. Добре, на 6-та може да ги биеме. Въпреки, че тя мога да ги кленсне. Де, его и най-големия ми фен. Добре, бе, то... то е на всичките видове бомбони, бе, човек. Кво ти има? Е! Не разбра ли, че имам камера там? Ма той се казва ту фен, е, но... Той си е мой фен. Добре, бе! То... колко е кринж, бе, човек? Ептен вече няма мана, не е ми 6-то. Не мога си фарма квеста. Просто ще чакваме, лейва и ресетваме. Човек, милиото ме води 100 голд. Помисли си го. Мало сте има да ги взема. Алекс, как да те помоля да ги взема? Извиняй. ADHD-то ми, брата. Трябва да кликам, иначе... ми трапери ръката. Аз мисля, че даже лилията да дойде не ги убиваме. Ако трябва да бъда честен. Давай. Те има кленс, ма не мисля. Много добре. Дай сега да набия кулата. Нямам щит, ако казик се скочи. Отивам да лорна, стой близо до мен да мога да дашна. Екстра сме. Удрям кулата още веднъж.
Айде, айде, че сме се ръкваме. Ама баквай! Аз ще кача на тебе. Ма има някакъв минион, дет ме гони. И той ми е фен. Само че това не знам какво ще го правим. Кой? Ще Jack ги бурбим? А small jungle difference in the house. Той колко... Колко хапчета с копия ме над... изпукал в тази игра. Просто не знаят срещу къде играят. Ти имаш бариера, което означава, че мога ги правим пак на молот. Може, може. А, сега ми много по-чайт ми от нея в момента. Оф, това, колко на скил от Милио като герой не е истина. Най... Не се научиха да правят нормални герои. Майка си е тинка. О, Джак се е шутнат, едно на едно го направи наше. Има надежда. Има надежда, ама... Аз пък толкова демидж заради... Алекс, моля тебе, брат, бе! Моля ти се, бе! Спри да ме няма имаш! Извинявам се. Имам ult, в принцип, така че цъкай. Тия са много пасивно. Това ще лукна ли? Не. Обръщане се. Колко имам бариера? Имам щит. О, ти имаш и ult. Ако оцеля едно кю на венката, можем. Оп, е сега много добър тайм. Губим го. Не, това е толкова скилд, бе, човек. Не трябваше да форсваме такива работи. Ма... Майка ви де, брат, не се научихте, бе, човек. Абе, не са ти виновни, рад, какъв е този копин. Естествено, че са виновни, този герой е овъртюнат. Тя пасивката му прави 65 000 демидж и чува да му на всичкото отгоре пак е супер. Майка ви идея, бе. И ще го бъфа, виновен. Не, виновни са, че правят герой за хора без ръце. Наджин, няма да те пиша аз на тебе. Ще си седиш ти в мастър на едно LP и... Така, и няма да мога да се виждаме така или иначе. Тук има и казик вероятно. Да ворнем, докато чакаме. Ти ли ще ворнеш? Милиото няма щитва между другото. Ей, това кога бях цели оскачахме. Аз мисля, че не го биеме никога да е в момента. А, бием го, имам самонари. Тя прави много повече денеж от мен, а тя мога да ти кленсне и двата самонара, плюс че и той мога да кленсне. Лилията няма да скочи, нали? Пак оставам без мана.
поне имаме добър лид. Охо, ела. Изтървах на Гелекс. Ема той не си хит на магията. Нашия ли? Да. Това много ме дразни. Кой бе? Милиот. А, ще пише някакви глупости? Да. Това е фреш акаунт, 20 победи направи. Си мисли, че е някой в момент. Остави. Сега не мога да играем, така че... Просто седим афка. Това мога да ни влезе с сут, не видим. Е, знам. Бейп. Ма, от тук би трябва да е фан. Да бахнем за пещак. Найс. А, какво е? Let's go. Погледни, бед. Една аутоатака и направи същия трет, колкото ни е. Милио чемпион. Лилията. А. То къде е Уорна, бе? Оп. А, тя е в клен. Това е молт. Амбър. Опа, е твърд да го чува. Това го печелим. Ма. Нашите колко лош фокус имаха тоя файт. Колко лош фокус имах. Но повярвам, че тоя вент седеше от атакваше между пътимата. Anyway. Взехме Дрейка, това е много важно. Има два енчантера, Кем Дракона, особено ако един е супер важен. Потна игра, чат! Потно почва! Това е на един, бе. Това е сол. Но... Какво? Е, а, сол е още. Още по-важно. Аз се насосах. Те се слопнали, трябва да цъкаме кулата. Джакса мога да го играм. Е, да, аз няма някакъв смисъл да се дадо. Аз губа супер много, ако се дадо. Да, да върнем баран. Ето няма го направят. Абе... Брато, айде! Наша... Тук не имаме и кула за цепен. Мале, тук сантето полудя. Тук трябва да има лоши. Цъки ми да. Добре, харе, ще ходим да си бим. Нямам проблем с това. Това е просто. Много, много, просто е толкова е скил да играеш, Милио, че не е истина. Не е Милио, това и не стига, човек. Тук мога ни дойде Казикс и не мога да спаса.
Не би трябвало да е тук. Моля, тоска, това да не е най-добре. Бенката има 5 кило. Тегъл. Мене много ми трябва Horizon. За да я виждаме. Човек, тази венка е 40 CS назад, 30 CS назад. Defend bot или... А, не. Знаеш ли, за какво си е купил изобщо MR? Няма никакъв смисъл. Между другото, тебе век са купе на бара. Тата в тега е. Охо. Този... Ксанте няма типи, Джакс има типи, трябва да го дадат. О, не трябваше да ни фаща, там беше много лошо. Давай да цъкаме дрек. Идеме време. Objective Bounty-тата са най-тъпото нещо, което трябва да се махнат играта. Тука. Тука. Екзосмата. О, тук е мармалът. Не. То срещу това не мога да се игра, ако те имате се ретарда. Това е гига на скилт. Ние не мога да спечелим играта. Да, има. Джангл гъп. То по-скоро... Тим компа много предразполага вен. Ама не, човек бяхме толкова напред, толкова напред. Ама да, ама разликата е, че ние в техния тим комп трудно играем, доколкото тя мога прави каквото си иска. Ми за той почти невъзможно той да мисплейне, той има 3 кленса. А нашите герои са релеабъл на CC, т.е. поне на нашите. Не на мене. Ти смешници, да, те си мислят, че са добри докато играят това. Човек, Objective Bounty механиката трябва да се махна от играта за кленса. Вейна, колко е Мари има, бе, ти лут ли си? Майко... Буквално не и направих демидж. Какво прави това, бе, да? На тебе идвам. Аз си имам айта. Аз си имам айта, на файнале. Може би... А, не знам се, че сте. Не знам, Векс е много, много токсик герой, човек. А Векс е слага толкова много... Милион много токсик герой. Маха толкова много скил от играта, заради това, че има Global Cleanse. Трябва да е мъртв. Векс е ли? Просто наша да го кейджна, да. Шилдна. Аз не искам да бутам тук, че няма никакъв шанс, ако дойдат. Само ще си билд на екзекюшнър. Мисля, че има кой да го билдна. GA вече ме дисмаунтва. А, GA няма да си билдам, няма смисъл. Между другото, defensive item... Това, Джак Шоши е много силно. Джак Шоши ми винаги е много силно. Не. Никакъв шанс. Бягай от тук. Лилията бейсва. Между другото, Ксантито ни държи в играта. С това сплитване, което трябва. Оф, дракона е таймнат с бара, много гадна работа. Аз ще е бил два рабадон преди да има Magic Pen. 80 MR Vein. А 140 MR Vein. Не бе. Краш, нещо. Това е на минутка. Но няма да имам за дрейка.
Аз не мисля, че бяваме файт без ултата. Или? Не би трябвало да бием файт без ултата, ми да. Но, но зависи какъв енгъл. Ако мога да пикнем Векса, ако мога да пикнем Вейна. Там колко е слаб наистина. Ой, инсейнот. Екзостната, екзостната, Алекс. Това е толкова скилт, човек! Ааа, толкова не ми се играе. Дискъстинг, човек. Дискъстинг ли на скилта? Тъпия Емилио, дебът! Това говориш за Eric and Hit Autos, бе глупак. Пълен, пълен. Brother, you're stuck in diamond. Flat win rate, ело не. Stop chatting. 48% win rate между другото. Ама аз сега майтъм, не знам как го контестваме, така или иначе. Нещо кютата ми става игра на целата. Дай не фулби от, няма да става по-силно. Само Меркюриал ще завърши. Ай-ай-ай. Не, не мога да правим дамидж. Ай-ай, Алекс, Алекс. Това е плейбъл играта. Ба, това е дискъстинг. А, ти лута си, аз това ще го банам всяка игра, този герой забрех колко е обратилната. Той не се налага да прави нищо. Не, случайно са венката. Ма тя е венката, защото е фул билд и ние нямаме с какво да играем срещу нея. Това е абсолютно ретард да се игра. Това всеки бронз играч щеше да ме бие тази игра и нямаше да има значение. Anyway. Вегър, шо си тук? Ако иска кула, можем. Ама че аз не мога да дисмаунтна. Шо че умра. Опа, колко да ми ще правим кула. Майко. Вегър ни е 1000 АП. А, това е абсолютно ес. Оу, да игра ни преебажа с тук. Ааа, да. Easy GG. И остана 50 секунди таймер. А, това е фас, не знам какво правя. Мили, все още няма Микел. Виж, венката има Джакшо. Взимай пример. Взимай за какво пример. Е Микел? Като... На, само не ме тригари. Джакшо е толкова useless item. Джакшо на... е адски силен, когато имаш хила. Джакшо единствения герой, на който има смисъл е Вейн, защото Вейн е статчек герой. Защото Вейн тъпата и пасивка прави демидж. А не защото Джакшо е силен item. 3 секунди идвам. Всъщност чакам 10 голд. Ще имам голям спайк, 5 голд. Нямам ult още. Тенката продължаваме да не я фокусираме. Няма ли да изфърши ута? Там не можем, Алекс, не можем, не можем. Как ще не мога? Венка, точно ли е жива, бе, че е по-дърха? Ма ще играят ли нашите, ало? Аз не мога повярвам. Не
Какви си я от Magic Penetration? Ти не си герой. Човек, това е Вейн на 3 комбат предмета. Мамо. Амин. Там не. Там бе, чио. Ще ни изсипат. Кой ще ни изсипат? Те бяха на мид. Добре, ако дойде го дайваме, ама нямам екзост. Ех, той ако сам ни бие 2 в 1, е... го провъзгласявам, знае си, не е герой в League of Legends. GG. Actually. Ако стигнем на време. А той е Юстис. Ако стигнем на време, те няма се сбият. Еми, ако някога ще форсваме барон, трябва да е сега. Да. На касантото ни отива бот по някаква причина. Има типи. Ме, аз не мисля, че ако стане файт, той въобще мога да типи и на време. Ма, както да. Ще видим. Но много ме съмня. Плащам го. Векса. Добре, Вейгъра я убива. Дай се да забелия! Дай се да забелия! Трябва да ги еннем. Да. Имаме и лайф. Добре. Мале, колко съм доволен в момента. Сори, Дака. Мале, то Вен, как ще гладне, ще го псувам на всичко най-лошо, дето мога. Азманов, 9 месеца, държавна сигурност, шеф е мачка и тази питка да се знае, че сме живи, Азманов. Скърцат. Потно. Потно. Паси майката. Майко, тая игра е дизастър. Не бе, износихме си. Няма как. Ето го Алекс, 42 000 демидж, макар че Вейна 60, човек. Тая игра беше толкова лесна за това Вейн. Добави ли те? Не. Аз ще го добавя да го псувам. Потна беше чот. Ма с Алекс винаги вадим такива игри. Той е 1100 LP Вейна. Какво? Да. Вейна, сега го добавих. Какъв му аккаунта? Нямам идея, но пита го за пи и каза, че е 1100 LP, смисъл. Да, тъй знаеш колко... Ако ти кажа колко хора, ако си говорят истината за пика, няма толкова места във всички сървъри общо в Challenger. Е, много ясно, да, няма кака, но идеята е за малко. Не бе, той за малко не е, то не е имало някога толкова места. Те всички са с по Challenger пик, ама... Анлучко? Значи водили сме ги 5K, върнали сме се от 6200. Това покрай първия баран, нали? Да. Това само Вейн ли играе? Само Вейн и Милю играят. Не, то нямаше толкова игри, Милю. Те. Ай, то какви статове прави? Да, са 100% игри Вейн. Да, ама то виж, допреди... 4 игри, всичките му игри са в от плат 1 до ML4. И той да. Ще мигува докато играе в пикнялъл, така ли? Да. Най-много ги обичам такива, като си вземат фреш аккаунт и си помислят за хора. Фрешитата, това е да. Дай.
Дебелия! Дай се на Дебелия!